какви сме. Те колеги казаха, но аз съм Иван Пенчев, четвърти курс финанси. Темата, която ще изнеса тази вечер, колкото може да се нарече тема, разбира се, е последната лекция. Това е много интересна концепция, идваща от Щатите. Както знаете, там университетите и по-скоро да станеш студент, е по-скоро да се присъединиш към един клуб, който има своя история, свои разкази. Последната лекция е нещо подобно. Тя идва от Харвард и е една концепция, с която се шегуват преподавателите. И става въпрос, че ако се събудиш един ден и това е последният ти ден на тази земя, какво би преподал на студентите си? Когато изнасях през 2007 в клуба ни по риторика тази презентация, общо взето казано така приключи. Обясних какво е това и тръгнах да се сяда. И тогава моята госпожа, която беше много шашала, каза следното: Иване, нали, ами ако ти си на мястото на този преподавател, какво би наказал? И аз така малко срамежливо се зачервих, нали, и си седнах на чина и казах, не знам. Нали, 6 години някъде по-късно в този период се замислям на този въпрос и често казвам отново се отговарям с този отговор. Не знам. Но това, което се е променило, е може би мотивацията, заради която съм пред вас, а именно да кажа нещо. Защо да кажа нещо? Кажа нещо, това не е просто да изречеш една членоразделна реч. Това е да покажеш, че си тук, да покажеш, че значиш, да покажеш, че имаш цел. И заради това съм тук пред вас и съм така опитал да събера малко мислите си, въпреки че са малко клиширани, така че потърпете. Здрасти. Първото нещо, което искам да споделя с вас е, че най-много съжаляваме за нещата, не които сме направили, а тези, които не сме успели да направим. И наскоро ми дадаха абсолютно един такъв урок на тая тематика, когато всъщност трябваше да прекъсна взаимоотношенията с един близък човек. Преди може би 5-6 дена се запитах дали не направих една грешка. Защото това е един мост. Мост, който нали, не можеш после. Изгорил ли си го веднъж, няма после връщане назад. И си отговорих, че не съжалявам. Че не съм направил такава грешка, но нещата, поради които съжалявах, защото нали, когато обмисляш тези неща, бяха, че много интересен пример беше с човека с пуканките пред ФК-то. Не знам дали се го знае, един дядо симпатичен. Щях да се взимаме пуканки сладки. И така не отидохме да ги вземем тия пуканки. И онзи ден си викам, боже века. Съжалявам за това нещо. Съжалявам за онази вечера на плажа, която толкова обещавах, толкова планирахме и така не направихме. И като почна да говоря за тия неща, всъщност стигаме до второто нещо, което искам да ви кажа тази вечер. А именно страстта. Страстта е нещо много важно. Спомням си, когато бях в първи курс и питах всички от групата. Защо сте записали в Българския университет? Защо точно финанси? Какво искате да правите? Наивните мисли на един първокурсник. Няма да забравя, тогава имаше един отговор, който в толкова години е с мен и аз се обичам да го разказвам. Това е отговора. Трябваше ми диплома, обаче дипломите от частните университети не са толкова престижни, че записах държава. И да. Че така не, страстта е нещо много важно. Нещо, което някои са късметли и са успели да открият сега. Нещо, което някои ще търсят и ще открият след 10 години. Нещо, което някои ще търсят цял живот и няма да го открият. Но търсенето е това, което е важно. Така стигам до последното нещо, което искам да споделя с вас, а именно нещо за клуба. Ако това може да е най-великата вечер в живота, бихте ли позволили да се превърне в нещо по-малко? Бихте ли се отказали? Бихте ли подвили опашка и да се оставите някой да вземе по-доброто от вас? Аз не бих се отказал. Не бих се прибрал вкъщи. Дадахме много. Тук е момента, в който трябва да тегнем чертата. Тук, никъде друг. Да, няма да е лесно. Ще трябва да се борим. Но съм сигурен съм, че заедно ще успеем. И това всичко, което си го мислим. Да, трябва да се ядосам. Наистина се ядосам. Защото сантиметър по сантиметър
Така ще успеем. И вие, ако искате, имате възможността да изнесете една такава последна лекция. Какво ще кажете? Това е което да кажа. Благодаря.